Welcome to Sri Haryakandi Surya Kiran Dham. Този лингам, магически камък, който го кръстих Сри Каласамудрешвар Махадев. Този лингам се дадох на моята грижа и сметнам да е една от главни причини, за който съм сега тук в България. Но моето гуру Джимуни Раджи, той тогава казах, сега трябва да правиш нещо за него. Трябва да търсим една земя, където той може да живее и къде другите може да дойдат, да имат подобни магически преживения и трансформация. Бабаджи говорих за тези три ценности. Истина, простота и любовта. С богословия на тези различни велики духовни учители да се става едно пространство, един ашрам в името на Truth, Simplicity and Love. Om Namah Shivaya. Sada nirantara Shiva guna gao. Sada nirantara Shiva guna gao. Prema bhakti se bhajana sunao. Prema bhakti se bhajana sunao. Sada nirantara Shiva guna gao. Sada nirantara Shiva guna gao. Era karaka sharanamaya. Era kanake sharanam me aao. Manna mandira me deepajala. Двете главни елементи на йога – бхакти и карма. Бхакти йога – песни към Божествено, пуджи, в който изразяваме наша любов в действие към Божествено. Карма йога означава всичко да правиш с пълна внимание, пълно сърце и толкова завършено как можеш. Това Бабаджи наричат worship. Work is worship. Карми пуджа е. Work is worship. Благодаря. Благодаря. Сега от огъня свещен дим се разпространява навсякъде богословия. И където има богословия, има дъжд, има слънце и всичко в хармоничен размер и всичко цъфти.
Това е главна причина за какво се правят такива ритуали. Sargikadai tirtsnan klinantaratmane namaha Om daridra janata hasta samarpitani jandase namaha Om anya vaktra prabhuktana puritasya bhuksaye namaha Om samprapta sarvabhutatma svatma Kritsnanam samarpayami kritsnanam sakarasnanam samarpayami Om namo Shambhavaya Tripundam samarpayami Namah Shivaya Namah Shivaya Namah Shivaya Kumkumum samarpayami, akstam samarpayami, pushpam samarpayami, pushpam samarpayami, pushpam samarpayami. Когато дойдох в ашрама на Райдас, изобщо нямах представа какво е огнена церемония. Не знаех какво означава думата прасад. След това започнах да приготвям аюрведична храна, започнах да предлагам прасадам лично от мен приготвен. Много пъти съм носила и в ашрама, когато сме имали следващи церемонии. Всичко това е много прекрасно, защото се зароди именно тук, от този първи път, от тази прекрасна огнена церемония, която включи в мен толкова много чувства, емоции, вяра и прекрасни вътрешни прозрения, които за щастие до момента успявам да реализирам и надграждам. Цяло щастие, когато съм тук, всеки път. Всеки път е все по-хубаво. Благодаря. Hanumate namaha hum fat swaha Hanumate namaha hum fat swaha namaha swaha Shamauti samarpayami namaha swaha तेजपरी महारानी जी की जय, मां मुनिराज महाराज की जय, श्री भैरवनाथ भगवान की जय, श्री हरियाकंदी सूर्य किरण धाम की जय, श्री काला समुद्रेश्वर महाराज की जय, श्री प्रेम ध्यान दुनी की जय। हरि ओम नमः शिवाय। Първото ми идване, след като си тръгнах от тук, усетих някаква лекота, като някаква благословия. И всеки път, когато идвам, това нещо ме привлича и аз се връщам и отново. Вече може би за 7-8 път съм тук и по същия начин изпитвам това леко чувство в мен. Truth, Simplicity and Love, това е нещо, което ми излиза от сърцето. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya.